Мои стихове. Пълзят гадинки, разни насекоми. Намират се и тук там гноми, влечуги, кучета, диви прасета, котаци мустакати и гасета. Човеци рядко срещат се, уви. А мен защо ли ме боли и душа в скръб се дави. Не мога промени света. Така с надеждата ще си умра. За по-добър свят и живот. Чии деца сме? Чий плод?